Ами противно на много писания на хора, които пишат редовно срещу нас и си измислят, ЦСКА не е сергия за продажба на футболисти. Върховният критерий при селекционната политика е плейофите. За никой няма от вас съмнение, че ЦСКА ще влезе в плейофите с сериозни амбиции. За никой от вас не е тайна, че главното и ни е състава. До момента съм привлекли двама нови футболисти. Вероятно ще има още двама или един поне. За един поне съм сигурен, вероятно още двама. Що се отнася до изходящите трансфери, вие сте абсолютно точна. Ние не искаме да продаваме там, дето нямаме равностойни замени. Две поне, защото в плейофите трябва да имаме два пълноценни състава. Ако искаме да се бориме за шампионска титла. Поради което в момента сме доволни от двете нови попълнения и вратара. Знаете защо. И централният нападател в лицето на господин Николич. Не мога сега да говоря по изходящи трансфери. Да, има такива преговори. В момента върват. Може би тази седмица е най-важната и следващата. Ако нещо има крайно, ще ви кажа. Но две неща не искаме да се случват. Едното е да продадем някой, зад който нямаме равностойна или почти равностойна замяна. Казах 22 пълноценни състезатели. И второто, което не искам да се случва, да има подценяване на наши играчи, чиято цена расте непрекъснато, тъй като миналата година отбора нямаше съществена стойност, а вече има цена и то също сериозна цена, оценена от независими оценители. Но ние очакваме след лято тази цена се качи отново. Така че ако няма достойни адекватни предложения, изходящите трансфери ще бъдат сведени до минимум. Пак казвам, до момента не сме приключили нито един изходящ трансфер или преговори във връзка с него. Има такива преговори, водят се в момента. Да се надяваме, че ако нещо има конкретно, ще ви съобщим другата седмица. Черногорецът Стефан Николич е поредният футболист на армейците от Балканския полуостров. Преди да стъпи на армията, новото попълнение на червените нашумя със скандален клип в румънските медии. Отношение по темата взе Александър Томов. Вижте, такива информации четеме за ЦСКА, че понякога път не може да разберем дали не сме камили. Особено някои издания, които не безвъзмездно пишат по тези теми, така сме свикнали с това, гледаме със спокойствие и с присмех. Господин Николич, Стефан Николич е изграден състезател, играл е в сериозни отбори. Това се отнася и за новия ни вратар. Аз не смятам, че в ЦСКА може да има дисциплина подобна. Ние нямаме отрицателни явления съществени. Дисциплината е на много високо ниво. Състава е стегнат. Така че аз не виждам някакви проблеми. Това, което беше писано по повод на един конкретен случай, всеки млад човек може да има своите, нека да речем така, хубави партита, но това да се прави история, да се публикува в централна електронна медия, смятам, че е липса на вкус. Това ми прилича по-скоро на това, че отделни хора не са забравили жълтите издания, в които са служили, и в това, че може с жълтени да се прави медия, не се прави. Естествено, ние сме успокоили състезателя. Това не отговаря въобще нито на неговия менталитет, нито на нищо. Аз съм професионалисти.